Честно, она добра игра, она уже просто тишь, скут, брат. Bravo Terra, ma dici noi. Dobar rad!
Hajde tam, Mase! Hajde! Sija! Hajde! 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 Gutaj, Kaucha! Gutaj! Tak jest już na jopę, bo No!
desni van, ajde. Dajte, pobjede City, pobjede City, izdes pobi, pobi, desni. Sada sa sva, dva prepredajte se stinam. Kao bles, kao bles. Vidite, vidite, kao bles. Kale, kale! Kale, kale! Vidite, Vidite! Mađe, brzi sto pas. Bravo Čilipije, bravo Veni! Sve to, gore!
Eno je pjave! Pas ima! Връзват ти едва, тичаш, всеки се наведе. На кой бъл? Дали не излизай? Зад гърба не спирай! По най-бързия начин, навътре! Нарези ги ръцете!
Bravo. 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 Brav
Теди, слез, бе, теди! Слез, не се скърпаем, бе! Средата слези! Теди, аз ти казвам, средата слези! Вени сте два на един, какво даш на пек? Ама дай му, бър, има отръжка. Ай, се сега на кора! Няма какво да не играеш спокойно. Не ходи! Ето го! Вени, не бързе! Стига бегал си един упор.
Бери готов! Скъсявай, скъсявай! Браво! Браво! Бутай само! Бързо идва! Спокойствие, вратар имаш! Еди, следи един пъл! Контрол, Маджо имаме! Това е! Спокойствие! Айде почини малко, не може Юруш! Кой там, Маджо? Ау, че ли бях смеща? Пак! Още! Излезе единия, Маджи от друга страна. Нищо, Боре! Нищо играе! Гърбата, обърнати тени за дългата, навътре, горе! Напее, напее, давайте се леви бият, напее! Напее! Виж, Мадже! Вени гърба, вени гърба, държиш ти средата! Ти си Чилипиев! Нека сакате изпадна хвоста! Един на един, Боре, спокойно! Vamos, ei! Valinha, né? Ele pica, tá? Излизаме на всички! Там не е тери! Потъча! Нашата! Взимай, взимай! Бени! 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 Бени!
Браво, Мите, е за това, че до момента дръжте по човек. Организация, вас е по правата. Браво, ставай, Кава! Трябва на позиция. Сам! Так, Кусо! Спокойно назад и го уби. Ще смениш и темпото!
Браво, Маджо! Ева, Лина, натисни там, бе! Ценка отзад, отзад, Ценка! Навътре мите, не го оставя. Мачо излиза, вени спри. Може! Може! Скъсяй там! Хайде сега! Тевко! Взимай бързо! Тево! Клин, Калине! Клин! Клин! Дай ми те сам! Ай, Тево, бери за спи, сада рива! Кръсте! Кръсте! Не, тук има 30 метра! Вече е бивка спусена, клани къде е топката, не на другата страна. Играй! Хайде, не
Слышите, Мите, другата ще стане, Мите, да? Мите, спусти да помагаш от Франкове, айде, ти или вас, давай. Ей, Елика! Лине! Лине! Ме на конете си чудиш! Да, на конете! Ти седиш вътре! Ценов, айде, Ценов, че той е друга! Вини между тях, айде! Не! Е, бързай! Вени! Реакция! Там ми те! Там ми те! Там! Давай! Браво! Само плати, Васе, Васе, айде, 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 не плати, дай му твор! Браво, Вени! Вени, много е бавно! Века! На спринт! На спринт! Решил, тога не излизай! Маче, излизай! Пренареждаме всички тези! Е, дали не, айде! Не заспивай! Гледай си човека! Дали не човека? Е, концентрация, ей! Без фалта! Масе! Задълго! Ще ли бия в гърба? Стенов, давай, давай, давай! Иване! Василий, готов! Ще ли бие втора? Давай тогава на страни, брат! Вече спокойно! Не, вече! Те вече излезнаха ти 6 часа! Левам, тени! Thank you.
Петка! Вече ще водят с един гол. Пока, само тиле. Бързо, пали ли нека трудно? Това си го разкръсваме нека. Даре ли перистал си тук? Браво!
всички излизам на ръг! Апните! Ало, Маслово! Ако, ако, ако! Спокойствие, контрол! Стой, стой, Люба сам! Люба сам си! Как бе си спортива, бе? Пиеш, Вени, пиеш! Да не се върт, пиеш ти карам, бе! Айде, бе, ей! Маче, абе не пиене те пия по-дени напред, кай ще бъдеш. Кой ще са? Дени, подсказвам ти ти. Е, си, че ще си имаме един за шеф. Чакай, бе, чакай. Мачо Велин, браво, супер, Васе, давай пак! Биго, дай се, дай чакай, чакай ще! Vita Valeri, mi mava. Are ready?
Bora, bravo, nema mrenca, dalej grame, super si. Bravo, Venka, bravo, moj Tomče, bravo, hajde! Dobro, pozdrav, hajde! Divi se, divi se, hajde, bravo, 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 bravo. Bravo, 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 mčeta. Ko je stana? Komu ima, ne? Komu ima? Лепев, обратно застани! Маче, застанете един я пред него, за Дело! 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 Браво, Дело! Мите, пройте една! Сам се помисля.
Denis, nesi dana. Kada je naklanjame, gledaj, čeka, što prekvrli lesno. Davaj, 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 Ateka. Eto ti ja. Nea. Nek. Igraj. Zero, samo za ovu skuču. Ore, ne otrema. U, stine. Stavio se sega! Brzo da ti! Bravo, Bore! Сега, Мите! Вени на първа застави! Хочо! Тео! Zabila, Milina! Split! Ale, hej! Vidíte? Tady ti potkám s tím. Pero! Na kojeme? Co je zlestavé, stíme na zadu. Thank you.
Evo mi spide! Pridaj! Igramo! Sigurno čeka! Sedine, brzo me! Kale, na vatre, kale! Kale, na vatre za dva! Stavci! Stavci! I vratarim, happy! Bole! Imaš vreme! Vatre, sedine, vatre! Bravo, be Vasile! Daj, Bore! Vieni! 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 Vieni!
Ljubo i Krste. Ljubo i Krste. Veli! On dribble. Bravo, Veli! Още вън! Не бърза! Не бърза! Пак! Ами вратари имаме! Браво! Не бърза! Браво, Вели! Сам! Стои скала навътре, не навън! Браво, Боре! Смяна! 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 Велина! Велина! Хайде, Велка, браво! Хайде, бе! Дани, хайде, ги си добри! Хайде, Дани! Данка, дяко си добри? Е, са контрол, чутка! Тома е! Bora, graci. Bora, bora. Oste, oste, ajde. Ej, bora. Asistenti vas. Bora, bora. Asistenti vas. Bora, sve su besnjao za taj. Bora. Bora, bora, bora. Bora, vidite ga što se vidio pole na đavo. Браво, Боре, стой! Ти тук си идеал, какво е това, тя ще го е стрек! Браво, браво! Браво, браво! Браво, браво! Браво, браво! Браво, браво! Браво, Боре! Браво, Боре! Браво, Боре! Браво, Бързо, бързо, Боре! Да пресечеш! Еди, гледаме си линията! Браво, бе, Мадже! Браво, Бени! Браво! Браво! Айде, Васе, вземи стора! Браво, бе! Това е по-близко, айде, играме, има време, но... Ще боле още на джея!
Хайде! Сега, не ти, Ваше, ставай! Влизай ми, Боже! Боже, ти тръгвай! Боже! Нищо, нищо, другата ще стане! Хайде, Боре, другата ще стане! Порано влиза, чули? Ляво късно е това. Горе, горе, горе! Дай вени усилие! Браво! Нареждай! Дай маджи усилие! При се маджи, на диагонала, челепият назад! Челепият назад! Нека, айде че се го е! Айде че ми се го е! Осигурявай, горе, горе, идвай! Продължавай! Ей, маджо! Дай усилие, бе! Боре, събирай, Боре! Боре, до края, пий го, пий го, пий го! Скъсявай тело! Thank you.
Вътре! Ама Дани, отговорно, де ми спираш пак? Давай, давай, давай! Браво, Васе! Браво, Васе! Браво, задръж! Лео, не се изхвърли, ценът навътре, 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 навътре. Ценът в зоната ти е правилно. Празно! Играй, играй, Лео! Играй нищо, нищо, мъртво! Горе двойното, веднага твоя! Да, не, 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 не
БКА. Бой бе! Удар бе! Скасявай! Скасявай! Каква дуспа е това, бе, делегата? Е, каква дуспа е това? Ма какво е това свирила, бе? Ми то трябва да има за да свири, бе! Свирил я! Е, нека дърни! Пуста Ари Кушета, това по всички правила не е дуспа, бе! Стига, бе! Той се си правила, бе! Отбита, Теодоре, айде, Боре, банка, фаща ся. Внимавай, внимавай, стой!
Ще не пия спри да късаш пасък. Ще не пика с него! И стоиш! Стоиш! Браво! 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 По-близко! Thank you.
само забереме шишета, топки всичко.